Здравейте, приятели на Сконтиви, аз съм Рос и вие сте с Need for Speed Underground 7. Започваме този клип с обиколки, 3 обиколки, както виждате, 9-то състезание. Естествено давам го на хард, понеже, не знам, за сега не е чак толкова трудно, поне до момента не беше толкова трудно. Очаквах всеки път... О, тази писта си я спомням, само че сега направо не знам как ще карам, сигурно много ще се блъскам. Да се надяваме подобряването на двигателя да ми покаже това с голфа, доколкото се сещам, винаги е карал много бързо тук. Надявам се естествено да разгреша. Къде? О, не виждам въобще някъде трака! Сега, първата обиколка ще е много леш. И така като гледам, тук ще имаме пряк път, който ще е хубаво да го взема. Ако взема това, дали ще е добре? Добре. Да кажем да. Хубаво е, че няма трафик. Опитам се да зацепя как... Аха... Не, всъщност на тази писта не съм карал до момента. Имам предвид, спомням се от предишните си превъртения, но... Там. Така, това беше. Добре. Завършвам първи, като зад мен е, мисля, че голфа точно. Я, видим. Аре, бе. Уоу! Така, добре, взех му преди най-малко. Сега отново тук ще мина обаче без корекции. О, той минава от другата страна, къде ти го пака? Колко е глупав. Оп. Май аз съм много глупав. Как ти е? Опа! Първо ми. Не ме интересува. Това е Need for Speed. Все ми е тая. Тук не уважавам конкурентите си, защото всички са покрици. И ето, че ще спечеля. Започваме добре. Аз направо го разбих, то гледайте, той пак си е бъснал. О, също се трета обиколка, оле, аз забравих се 3 обиколки. Мамка му, тъкво се зарадвах и бях готов, отворил вече шампанското. Само че има още една скучна обиколка. Така, виждате, предината ми е някъде към 7 секунди вече. Така, сега трябва малко наляво веднага. Така, тук трябва да го усъвършенствам този скок, защото е много жалък. Опа! Как допуснах да се случи това? Ето си, че сега кучето ще ме настигне и сигурно ще ме отблъсти веднага. Цветовете в играта малко са доста объркващи, бих могъл да кажа. Но ето, че без проблем спечеля първото състезание. И буяка, хайде, по-бавно от миналата обиколка беше тази с 3 секунди. Доста си позабавих. А, с фокуса, голфа, виждате на трета позиция. Те също с 2 голфа са били. Така, 900 и Ford Focus, Atlantica Circuit. Добре. А, чест казвам, бих искал да се взема... Митсубишито, е това. О, как искам Митсубиши да се взема. Виждате за... Добре, не мога ли да имам няколко коли? Защо трябва да имам само една кола? Я да видим фокуса как изглежда. И той изглежда добре мамка му. Но Митсубишито определено искам, тъй като аз много харесвам лансерите. Не знаех, че само по една кола мога да имам, както и да е. Оу, гоу, ноу, шоу. Така, нов турнир 8642.
Предполагам, че са три състезанията. Другите коли изглеждат смешни. Е, другата като моята. О, но това е дрифт, драк. А, момчета, що не ми казахте, бе? О, само че с трафик, вау, супер. Опа. Зелено, зелено, оп. О, да, определено колата ми е доста по-мощна от преди. И това го минаха, ако не се лъжи с около 40 секунди, а сега ще видим с по-високата скорост. Там не се натърса някъде. Еми... по 3 секунди съм по-бърз, по принцип. Бре, как шаха да ме измамят? Не ги е срам. Айде следващото състезание. Какво ще е то? Не вярвам да е драк отново. Макар че изглежда доста права пистата. Да, отново драк. Ей, не успях добре да го направя. О, ужас! Това беше много лошо. Но все пак колата ми мисля, че е най-бърза от тук. Няма да имам никакъв проблем, само да включа на пета. О, за себе ме ръката бързо! Така. Ето казах ви. Без проблеми. Интересно ми е дали само драговете ще са на такава писта. Направа. Би трябвало да е. Явно ще имаме три драга. О, тук можеше... Това ще да е яко, между другото, ако бях взел. Ще да ми даде допълнителни точки, ама нищо е. Голяма работа. Вече съм с 16 точки, дори да съм втори, след тая... А, така, я се пипам, я... Ей! Ай, чакай малко, искам само да им дам старта! Стъпет пич. Шорт шифт. Този път съм доста по-добре. На другите скорости мина първата. Така, тройна лента, брат. Готово. Е, свика се, само трябва да се гледам пътя и това е. Ужас. О, шит! Това не го очаках изобщо. Айде. И втори имаше. Старт рейс, няма да рестартирам. О, перфект шифт, леле! Два перфект шифта! Три перфект шифта! Четири. Какво? А, what the fuck? Не. Вау, направо не знам какво става. Така, добре, значи нека се престроя да не забравя само. Защото това беше наистина уникално. Да е поредни състезания. Я омацах кулата. Сега, много е... Добре, тя идваше, значи по-добре да съм от тази страна, не така? Да. Моля ви, спрете да излизате, мамка ви. И успях. Ега, ти си супер лесно, само дето не знаех, че има казани отляво. Така. Мерси за парите. Fuel System вече и Turbo Pack. Айде. Мерси, мерси. Остай готин. Така, искам да ми кажете, само една кола не мога да купувам. Не мога да имам две коли, например. Така, нека сега да...
апгрейднем нещо, ако мога. Така, това не ме интересува. Добре, фаровете, още ли мога да ги пипам? Така, окей. Тогава нека... А, то ми пише, ако има нещо ново. Ясно, добре. This is where science meets speed. Buy a tuned chip for your car's onboard computer to optimize its performance. Така, сега скоростта ми ще се увеличи доста. Добре, тези неща какви са? Ами яре, Jackson Racing. Семе тайна. Така, и Turbo Package. Turbo boosts your acceleration and top speed. Add a turbo and list... Да изберем номер 5, защото ми е любимото число. Brake kits. If you're gonna put more power in your car, you'll need to do something about your brakes. Add a brake kit to increase your stopping power. Добре. Хендлинга ми обръща. Увеличавате. Така, нещо друго? Не, това е за сега. Надявам се да ви хареса този клип, ще се видим в следващия. И готово. Всъщност тук трябва те да ми дават пари вече, виждате. Уау, само за 7 там лева може да ги сменим колите, което е супер странно. Така, добре. Ами, до следващия път.